началника на автогарата е тук при нас господин Венцислав Ваклев. Господин Ваклев, здравейте. Дълго време се чакаше този ремонт. Как се стигна до тук всъщност? Кога почне и кога ще приключи? Значи ремонта започна в понеделник. И това се наложи, защото старата настилка беше компрометирана достатъчно. Тя е от 1987 година, като са правени частични ремонти, в смисъл кръпки на асфалтовата настилка. Обаче до нея пак се отваряха кратери и имахме упреци от превозвачи и от пътуващи. Кога ще оправите автогарата? Ето сега една мечта и на превозвачи, и на пътуващи, даже и наша, се сбъдна. Като изцяло се маха цялата стара настилка и се полага нова. Площта на автогарата която ще се полага новата настилка, е около 6000 квадратни метра. Организацията в момента как се случва, къде слизат пътниците, къде паркират автобусите и забелязват ли се, отчитат ли се някакви затруднения или оплаквания? Автобусите спират до автогарата, като сме направили организация да се изпълняват разписанията, които съществуват, и за сега нямаме проблем. Искам да се извиня и на хората за причиненото неудобство, но те хората виждат какво се прави. Прави се нещо красиво, което ще е за години и ние сме много доволни от това нещо. Като на тази площ имаме в началото на автогарата един паркинг за лични автомобили на клиентите, които ползват услугите на автогара. Непосредствено след паркинга има стоянка за таксиметрови автомобили, които са в района на автогарата, и най-отпред вече за секторите е паркинга за автобуси, които изчакват тръгването. Казахте 40 автомобили, платено ли ще бъде за тях паркирането? Помним периоди. Не. Паркинга ще е свободен, така че няма проблеми, но искам да подчертая, че това е за хората, които ползват услугите на автогарата. До кога ще продължи ремонт? Кога ще бъде всичко готово и така готово да се ползва и от пътуващи, и от автобусите, разбира се? Работи се на пълни обороти, така че предполагам, че до края на седмицата ще бъде готово, ще бъде положена асфалтовата настилка, ще останат после маркировки, там допълнителни козметични ремонти. И това не е всичко. Продължаваме напред след полагането на асфалта. Правим сметка да направим 3 покрити сектора за пристигащи, допълнителни. Колко има сега и колко ще станат общо? Значи сега са 6. И с тези 3 покрити, които са, ще има и покрит вход до сградата на автогарата за удобство на пътниците.